месеци презентации на Елисавет. Остана. Чувате ли, Веселка, защото аз не я чувам? Аз не я чувам също. Не, не, няма звук. Тя и не я и виждам. Да, тя нещо изчезна. Okay, I'm sorry. Actually, she's not here on Zoom anymore. Okay. I'm sorry. Let's see what's going to happen now. Водещата. Не, не, нито я чувам, нито я виждам. И аз така. Интернета. На това някои хора му казват кибератака. За първ път ми се случва да ме изхвърли. Да. Но добре, че видях на време, иначе си говорех сама. Не знам докъде стигнах, но да дадем думата на Нина Гагова. За мен лично тази лекция ще бъде много интересна, защото аз лично знам много малко за СЕР. Някак си остава в сянката, може би, на по-големите средища, като Атон, Търново, за които вече чухме презентации. Така че мисля, ще бъде много интересно за всички. Нина, имаш думата. Благодаря. Уважаеми колеги, първо искам да благодаря за любезната покана на този толкова полезен и плодотворен семинар. Не знам аз колко ще бъда полезна, но каквото успея ще кажа за СЕР като книжовно средище. Предварително искам да кажа, че няма да засягам гръцката традиция. Аз ще се занимавам само с един сравнително кратък период през 14 век, горе-долу между 1345 и 71 година, който се отнася до сръбското управление на СЕР и когато тази област се присъединява към Душановото царство. Книжовният живот в СЕР, ето го Душан тук. Айде да. Да, ето го Душан и царица Елена с децата. Книжовният живот в СЕР по време на сръбската доминация в Серска област и на Атон е една много интересна и важна тема, която все още не е получила подобаващото и внимание. Може да се каже, че за тези около 25 години регионът представя една отлична илюстрация на гръкославянския синтез, характерен за 14 век, който минава под знака на богослужебните реформи и разпространението на исихазма, с активното участие на балканските владетелски и аристократични фамилии и под влияние на техните фамилни връзки. Текстовете и моделите, книжовни и иконографски, които се създават тогава, в обстановката на постоянни оживени контакти между СЕР, Атон и различни средища от вътрешността на Балканския полуостров, впоследствие се пренасят към други южнославянски краища, най-вече на територията на Охридската архиепископия и Печката патриаршия и оказват своето видимо влияние върху книжовната традиция поне до 16 век. Кои са основните фактори, които влияят върху процесите? На първо място това е политическата стратегия на цар Душан, прилагана при управлението на новозавладените византийски територии и продължена след това от царица Елена и деспот Угреш, която запазва наследеното административно устройство, като го адаптира към новите реалности, запазва и позициите на по-голямата част от местния византийски елит, лоялна към новата власт, от вселенските съдии до придворните философи, може би. Промените са свързани преди всичко с смяната на статута на Серска област, която от византийска провинция се превръща във водеща област на Сръбското царство. Между нейното завладяване в 1345 и смъртта на цар Душан в 1355, а след това и в отделна държава, между 55 и 65 управлявана от царица Елена и след това до 71 от деспот Углеш.
Съответно, нейният главен град Сер става най-напред на официална столица на Сърбия, а след това на сербската държава. Ситуацията е сравнително добре документирана и достатъчно проучена в работите на Острогорски, Ферианчич, най-вече в две монографии, Чиркович и някои други сърбски предимно колеги, върху наличната изворова база, която не е особено обогатена от времето на монографията на Ферианчич насам. Напоследък отделни аспекти са засегнати в изследвания на други автори върху византийско-сръбските контакти и влияния, най-вече в докладите по повод на византийския конгрес в 2016 в Белград. Сравнително ясна е ситуацията с църковното подчинение на Серска област. Макар цар Душан да присъединява епархиите от новозавладените византийски територии, подчинени на Охридската архиепископия и Константинополската патриаршия към Печката патриаршия, сербската митрополия запазва своята цялост и практическа независимост от сръбския патриарх, а сербския митрополит е нещо като църковен глава на Серска област с по-високо положение над останалите епископии, новоучредената му Розвистка и Мелнишка. Още преди Маричката битка от 1371, бившите територии на Охридската архиепископия, поне Скопска епархия, са и били върнати от крал Вълкашин и деспот Углиша, вероятно след смъртта на цар Душан в 1355, но преди края на 60-те години, а останалата част от царската митрополия била върната на Константинополската патриаршия в края на 60-те години. Може да се предполага, че сербската митрополия поддържала специални връзки с Търновската патриаршия, тъй като нейният патриарх участва в царската коронация на Душан. Това положение обославя наследяването на традиции и проникването на взаимни влияния между Сер, Охрид, Константинопол и Търново. Към този културен микс трябва да се добави атонското влияние, подсилено не само от сръбската доминация на Атон и географската близост, но също от активната титурска дейност на царското семейство и на Душан и на Елена, на деспот Углеша и на Бранковичите, които са близки роднини и на двете последователно управлявали сербо-владетелски фамилии – Неманичи и Мърнявчевичи. Тук трябва специално да се споменат близките контакти с атонските манастири Хилендар, Свети Пантелеймон, обновен от стареца Исай, и Свети Павел, обновен от Никола Радония Бранкович и Антония Багаш, както и Златопет е Свигмен и обновения Симоно Петра. Много от атонските манастири имат документирани метоси и други имоти в Сер, поради географската близост. Тук бих обърнал внимание на още едно обстоятелство – Душановата практика по отношение на титурски манастири на други аристократи от вътрешността, от новозавладените западно-български и македонски територии, които са предавани на негови титурски манастири на Атон, най-вече на Хилендар, като техни метоси. В потвърждение на българската връзка искам специално да отбележа основателните съмнения, че Рилския манастир – традиционна титория на българските царе, се е оказал, изглежда, в подобно положение за известен период от време, като подчинен на манастира Пантелеймон, за което свидетелства договора между двата манастира от 15 век. Ще го спомена и по-нататък този договор. Може би не е случайно, че обновителя на Пантелеймон, старецът Исай, е замонашен в Свети Йоаким Осоговски, който също може да бъде причислен към българо-сръбските книжовни центрове. Друг такъв център, Лесновския манастир, попада в Серска област като седалище на Морозвийския епископ и е на подчинение на сербския митрополит. На трето, но не на последно място, трябва да се отбележи и сихаския отпечатък върху книжовния живот на Сер, в който българското включване в сръбско-гръцкия синтез проличава особено ясно. И сихаската следа тук тръгва не от къде да е, а от самата Парория, където според житието на Свети Григорий Синейд пребивавал сърби на име Яков, който по-късно се завърнал в страната си и станал митрополит. Тази идентификация, спомената офайн, се потвърждава от обстоятелството, че сербския митрополит Яков е изпратил в Синайския манастир Света Екатерина книги, изготвени за него в Зографския манастир в 1360 година. Идентифицирани са две от тях – българските новоизводни периоди Синай 23 и Синай 24. Сведенията от житието на свети Теодосий Търновски и житието на свети Ромил Видински позволяват да се твърди, че Яков, който става игумен на
Душановата задушби на свети архангели, много скоро след пристигането си в Сърбия, най-единствения пример на монах от Парорийското братство, най-вероятно препоръчан от покровителя на това братство цар Иван Александър на неговите сръбски роднини. Такива случаи са документирани в житията по отношение на Теодосий Търновски и на Ромил Видински. За несъмнено свързани с исихаските кръгове се смятат също Исай Серски и серският митрополит Теодосий. Трифунович споменава, че Исай се е познавал с по-сетнешния киевски митрополит Киприан, най-вероятно чрез константинополския патриарх Исихас Филотей Кокин, който бил техен общ приятел. Тук трябва да се добави, че със Сер е бил свързан самия Йоан Кантакузин, императора Исихас, чието семейство притежавало имоти в града и околността. Същото може да се каже и за Григорий Цамблък. Връзката му с Сер е по линия на византийския клон на цамблъците, които притежават значителни позиции и имоти в Серско и Солунско и са в близки отношения с семейството на Йоан Кантакузин. Плинаирската обител, на която Григорий бил игумен известно време, спомената в заглавието на някои от неговите слова, най-вероятно е манастира Принарион, един от критурските манастири на неговите роднини в Серско. Българската връзка несъмнено е била поддържана и от царица Елена, като сестра на българския цар Йоан Александър, макар присъствието на асенеци в серския двор да се отнася до техния византийски клон, с който пък византийски клон е бил сроден и самия Йоан Кантакузин чрез съпругата си Ирина. Всичко изброено до тук превръща Сер в началото в 40-те, началото на 70-те години на 14 век, във важно политическо и духовно средище, репрезентативно за грекославянския синтез, в което се осъществяват връзки между основните центрове на епохата – Константинопол, Охрид, Търново и Печ, както и между представителни центрове на книжовен труд, манастирски и светски, от вътрешността на българския полуостров и от Атон. Може да се предполага, че в това средище се извършва оживен обмен на богословски идеи, културни модели и текстове. След Маричката битка от 1371, в която загиват предводителите на антитурската коалиция крал Вълкашин и деспот Угръша, Серска област отново е присъединена към Византия, а нейните епархии в църковно отношение остават подчинени на Константинополската патриаршия и Охридската архиепископия. За едно подобно изследване на серското средище е важно да се отбележи значението на серското културно наследство за Моравска Сърбия, където то е пренесено поне отчасти направо във владетелския двор на Лазаревичите, чрез вдовицата на деспот Угреша Елена Евтимия, която е близка родственица на княгиня Милица и участва заедно с нея във възпитанието на бъдещия деспот Стефан Лазаревич. Благодарение на една друга образована и посветена на благородни каузи жена, султанката Мара Бранкович, която се установява в Ежево-Серско, това наследство е включено в класическия южнославянски фонд, който е възпроизведен в някаква своя част в сборниците на покровителствания от нея Владислав Граматик. Охридските архиепископи до 16 век включително също имат заслуги за това предаване на традицията. С личното поръчителство и титурство на някои от тях са свързани последните южнославянски преписи на редица съчинени от високата литература, предимно богословски, но не само, които в Османската империя постепенно губят своята образована и високопоставена аудитория. С какво е интересен и важен Сер като книжовен център? Според това, което може да се обобщи от досегашните проучвания и да потикна тяхното задълбочаване, като книжовен център Сер е интересен в няколко направления. На първо място тук трябва да се спомене дейността на сръбски преводачески кръг, свързан с стареца Исай в 40-70 години на 14 век. Макар че тази дейност обикновено е локализирана от изследователите на Атон, най-често в Хилендар, не по-малко възможно е да освети Павел или още повече Пантелеймон, връзката с Сер е несъмнена, а локализацията в самия Сер на дейността поне отчасти е напълно възможна. Известни са няколко ръкописа, в които се съдържат най-ранните преписи на преводи от този кръг, които са проучвани от Трифунович, Прохоров, Какридис и други, като
Основната заслуга е на Какридис, който обърнал внимание специално на единството на езика и преводаческите принципи в тези текстове. По съдържанието ръкописите ги виждате на екрана. По съдържание това са ръкописи недвусмислено свързани с исихатската доктрина и полемики. Ето виждате Дечени 88 слова на Григорий Палама. Един ръкопис имаме, който е изготвен за патриарх Сава II. Виена 34 на Йоан Кантакузин, полемични съчинения против мюсюлмани и юдеи. И основния прочутия ръкопис с превода на псевдо Дионисия Аропагит, изготвен за серския митрополит Теодосий. За съжаление, аз имам картинки само от този ръкопис от Хилвердинг 46, които ще ви покажа набързо. Но тези ръкописи са достатъчно известни и многократно показвани, включително и в семинара. Така че ето това беше Хилвердинг 46. Виждате тук белезите на автограф на преводача и тук отдолу заглавието на едно съчинение, което, за съжаление, е изгубено. Само заглавието има и за него ще стане дума по-нататък. Трябва обаче да се подчертае, че за разлика от текстовете, които, нали, според Какридис имат общ език и преводачески принципи, самите ръкописи тук изброени, Дечени и така нататък, трябва да се подчертае, че по техните палеографски и кодикологични белези самите ръкописи нямат нищо общо. Съвършено различно изглеждат и поводни знаци също не си пасват. Изследователите не са единодушни дали между тези четири ръкописа има автографи на Исай и кои са те, но е ясно, че поне два от ръкописите са автографи на преводача. На преводачите това са Дечени 88, словата на Григорий Палама и Хилвердинг 46, тъй като изглеждат като работни копия с ясни следи от редакторска работа, с бележки, добавки, зачертавания на пасажи. Най-вероятно автограф на Исай, поне според Прохоров и Какридис, е Хилвердинг 46, най-стария препис на превода на Дионисия Аропагит, възникнал практически по едно и също време със самия превод. Според Красимир Станчев, най-близкият до славянския гръцки текст, вероятно използван при превода, се намира в ръкопис от Атинската библиотека и произхожда от манастира Йоан Продром около Сер. В края на ръкописа, непосредствено след текста на Дионисия Аропагит, е било поместено едно съчинение на гръцки книжовник от Сер, философа Теодор Педиасим, за нимбовете, едно съчинение, за което ще стане дума и по-нататък. За съжаление, в Хилвердинг то липсва, нали, тук се вижда само заглавието му долу с червено, дето е изещна го в философех Кир Теодора Педиасима, но пък се е запазило в многобройни други текстове на ръкописната традиция. Специално внимание сред ръкописите от исихаската група заслужава Дечени 88, тъй като той съдържа редки индикативни водни знаци и е подреждан от изследователите в различни групи от ръкописи и документи, някои от които са свързани помежду си и по други белези, а някои имат индикации за произход. Тук имам предвид изследванията на Мира Грузданович Пайч, на Луция Цернич, на Радоман Станкович, на Даринка Караджова, на Ета Мусакова, на Владо Трич, една много подробна работа върху този ръкопис. На връзките на този ръкопис ще се спра специално в края на своето изложение, тъй като те, според мен, отлично илюстрират основните аспекти в ролята на Серското книжовно средище в разглеждания период и могат да се използват като заключение и основа за дискусия. Сега ще отбележа само, че посредством Охридската архиепископия дейността на преводаческия кръг на старец Исаия се проследява чак до 16 век в ръкописите на Висарион Дебърски. В 1553 година Висарион е изготвил един препис на Дионисий Аропагит, заедно с съчинението на въпросния Теодор Педиасим, за Охридски архиепископ Прохор. Това е на БКМ 1032, който при това е много изправен. Пак Висарион е преписал и пълния превод на небеса, възникнал в същия преводачески кръг.
С СЕР изглежда е свързана и една твърде интересна група от луксозни български и сръбски ръкописи, ето това е ядрото, така да се каже, на групата, които са изготвени между края на 40-те и края на 60-те години на 14 век и показват забележителна еднородност в украсата и съдържанието, дори в палеографските особености, различен е правописа само. Във всеки случай единственият сигурно локализиран ръкопис от групата, въз основа на приписка, е изготвен именно в СЕР. Става дума за ето тези ръкописи, да не ги чета специално. Тук пак, за съжаление, те са също много известни и няма какво да се... хората знаят как изглеждат. За съжаление, също нямам картинки от всички, от пет. Ще ви покажа само от три от тези ръкописи. Ето Томичовия псалтир, Лондонското. За съжаление, тук колорита на снимките е малко е тази от Лондонското, та не си личи колко са еднакви. А тези вече са от Евангелието на патриарх Сава. Само ще спомена, че Четвъроевангелията на патриарх Сава II и на цар Йоан Александър съдържат и магически квадрат с вписано името на притежателя, което е също една рядка особеност в тези в южнославянските ръкописи. Някои изследователи, Мара Харисиадис конкретно, прибавят към тази група и други ръкописи, но да, няма да се занимавам с тях, ще разгледам, посочвам само тия, при които връзката е несъмнена. Не е ясно къде точно е била изготвена тази група и дали става дума за общ книжовен център или за група от пътуващи книжовници или илюстратори. Както вече споменах обаче, единствената приписка, в която се точи място на производство, се намира в Четвъроевангелието на Яков Серски и това място е Сер. По-точно пише конкретно, че е изготвен в Митрополитската църква Свети Теодор Тирон и Свети Теодор Стратилат. От изследването на Кристофър Уолтър, който е анализирал подробно възможните източници на кфиторската миниатюра в ръкописа, която изобразя самия Яков Серски, може да се заключи, че става дума за константинополски образци, които обаче се различават от съвременната византийска столична традиция, доста по-ранни са, и вероятно са били съхранявани в някои от провинциалните центрове. Както е известно, оценките за илюстративния гръцки образец на Четвъроевангелието на Йоан Александър са напълно подобни. Един от ръкописите от тази група, Томичовия псалтир, е свързан с друг луксозен ръкопис, сръбски, това е известният Мюнхенски псалтир от 80-те години на 14 век, номер 4 от Баварската библиотека, принадлежал вероятно на фамилията на Бранковичите. Двата псалтира са тълковни и принадлежат към една и съща редакция на текста, така наречената етонска поправена, като се различават само по правописа. И в двата средата на псалтира е отбелязана по един и същи начин, с миниатюра, изобразяваща ветхи ден ми. Ето я тук от ляво. Ветхи ден ми, заедно с видението на пророците Исаия и Езекиил. Макар стила на миниатюрите да е съвсем различен, в Мюнхенския иконографската схема даже е разделена на две части, на две съседни страници, явно нещо не са изчислили мястото, става дума за една и съща иконографска схема. И това е една схема, акцентираща върху отцовството или единоначалието в Тройцата, както изглежда под влияние на исихазма, която намира много точен текстов паралел в трактата на Йоан Кантакузин против юдеите. А това е един текст, който го споменахме в началото, като преведен в кръга на стареца Исай. Друг важен въпрос е участието на серската митрополия в богослужебните реформи от 14 век и по-специално в разпространението на новите комплекти, свързани с Иерусалимския типик. За съжаление, този въпрос все още е непроучен. Тук ще отбележа само, че специално внимание заслужава споменаването на Опарешовия извод в сказания за буквите от Константин Костенечки,
Той казва, че това бил един добър извод, но и той може лесно да се поквари. Тъй като лице с това име, авторитетният монах Григорий Опареша е споменат като представител в Серския съд по време на сръбското управление. Явно не е бил случайна личност. Възможно Опарешовия извод, оценен от Константин като образцов и подобен на търновските изводи, да се отнася за комплект, придружаващ Ерусалимския устав, който да е бил въведен в Сер, платонско-търновски образец от митрополитите Исихасти, много преди да стигне до сръбските области, които са подчинени на печката патриаршия. Все още очаква своето проучване от гледна точка на гръкославянските връзки и репертуарът на гръцките ръкописи в библиотеката на серските манастири Косиница и Продром до Бимик Титории на деспот Углеша. Те се намират в центъра Дуйчев, техните, както знаем, и чакат само някой да ги получи подробно. И накрая, но не на последно място, трябва да споменем данните, макар и косвени, за съществуването на дворцов книжовен кръг в Сер по време на неговото сръбско управление. Най-раното свидетелство от такъв тип, отнасящо се до Сърбия. Нали, по византийско време си е имало там провинциален серски двор и даже се знае горе-долу какви хора са се подвизавали там. За сега са известни имената единствено на византийски книжовници, които могат да се свържат с този кръг, предимно от фамилията Педиасим. Къде бяха те? Ето ги философите от фамилията Педиасим. Тъй като единственият сигурен показател за висок или дворцов статут на светските книжовници е титлата философ. Това означава и познавач на светската традиция с антични източници, преподавател по светски науки и други подобни неща. Най-добре документираният представител на тази фамилия е Йоан Педиасим, дякон и хартофилакс на Охридската архиепископия, писател и учен, живял в Константинопол, Охрид и Солун, който носил титлата и пат философ по време на императорите Андроник II и Андроник III Палеолог. Автор е на множество разнообразни съчинения от коментари върху Хезиод, Теокрит и Аристотел и алегорични тълкования на старогръцката митология, през текстове по геометрия и музика до ямбически стихове за лошата и добрата жена. Теодор Педиасим е от следващото поколение Педиасими, живял най-вероятно през първата половина на 14 век. Трифулович предполага, че той е бил по-възрастен съвременник на Исай. Известен е като автор на съчинения с духовно и светско съдържание, енкоми, послания и други, а може би най-известното му съчинение е един екфразис на Серската митрополитска църква, Свети Теодор Тирон и Свети Теодор Стратилат, посветен на нейните двама патрони, както и разказ за техните чудеса от последно време, в който се споменава помощта, оказана от Теодор II Ласкарис при отвоюването на Мелник от българите, както и при спасяването на Сер от общото нападение на турци и каталани в 1307 година. В заглавието на съчинението му за нимбовете, Теодор е наречен най-изпусен между философите, което според някои автори съответства на Ипат философ и е свидетелство за статута му на дворцов книжовник. Не е сигурно обаче дали Теодор е бил част от серския двор по време на сръбското управление и каква точно длъжност или титул е имал. Най-ранният препис гръцки на негови събрани творби е от 1337, така че може и да не е бил вече между живите през 60-те години, но може и да е бил. Острогорски предполага, че Теодор вероятно е бил баща на премъдрия Никита Педиасим, който според него, нали, той разглежда всичките данни за този Никита Педиасим и за неговите отношения с деспот Углеша и смята, че изглежда е бил придворен философ при управлението на деспот Углеша и негово доверено лице. Появява се като негов представител и пълномощник. На този етап от проучванията трудно може да се каже какво е било влиянието на книжовната продукция на кръга около Серския двор върху южнославянския репертуар. Все пак приведените по-горе примери могат да се смятат за едно добро начало за бъдещи проучвания. Единственото известно за сега оригинално съчинение на автор от този кръг, ако изключим стиховете на
деспотица Елена Евтимия. Ето ги тук стиховете. Съпругата на деспот Углеша, посветени на безвременната кончина на нейния единствен син. Другото такова произведение, т.е. единственото такова произведение извън деспотица Елена, е написано на гръцки език и е преведено на славянски пак в същия грък около 30-кина години по-късно. Това е споменатото по-горе съчинение на Теодор Педиасим за нимбовете, което е много кратичко, но не е маловажно, тъй като придобива изключително висок статут в славянската традиция и голямо разпространение, като единственото екзегетично допълнение към Дионисия Ропагит, ако изключим тълкованията на Максим Изповедник, които са в самия текст. В тази връзка заслужава да се обърне специално внимание на известните съчинения на философите от фамилия Педиасим и да се проучи славянския репертуар за евентуални техни преводи или влияние върху оригиналното творчество на славянските книжовници. И сега да се върнем към Дечани 88. Това е единствения ръкописа от всички тези групи, които бяха изброени до сега, който поради своите екологични особености отваря много валенции. Затова ще се спрем специално на него. Да видим какво ни казват връзките на този ръкопис за сербското книжовно средище в 60-те години на 14 век, когато изглежда е неговия разцвет. За своето обобщение съм използвала цитираните по-горе проучвания на езика и преводаческите принципи на Какридис, проучвания на водните знаци, кодикологични и палеографски особености, предимно на свързаните с Дечани 88 ръкописи, на Мира Пайч, на Радома Станкович, на Луция Царнич, на Ядранка Пролович, на Владо Трич, на Даринка Караджова, на Ета Мусакова и до някъде на тяхното съдържание, където съм използвала някои работи на Татяна Славова, на Климентина Иванова и на Марко Скарпа. Както вече стана ясно, по език и преводачески принципи, Дечани 80, това е съчинението на Теодор Педиасим в най-стария запазен негов препис. Ето тук започва и тук завършва. Виждате кратко, но много интересно. Така, ето връзките сега на Дечани 88. С преводаческия кръг на стареца Исай е работил вероятно на Атон, Хилендар и Пантелеймон със сигурност са имали, са били свързани с Исай, той самия пребивавал там доста време, обновителен на Пантелеймон и в самия Сер. Поне един ръкопис от групата, която Какриди се очертал, със сигурност е свързан с Сер и това е Хилфердинг 46, Дионисий Ропагит, понеже е изготвен за серския митрополит Теодосий, а както вече споменах, най-вероятно при работата на преводача е бил използван гръцки ръкопис от манастира Йоан Продром около Сер. И освен това включва това съчинение на серския философ Теодор Педиасим за нимбовете. Друг ръкопис от същата група, Виена 34, също го споменахме, полемическите съчинения против мюсулмани и юдеи на Йоан Кантакузин, е свързано пък с една нова исихаска иконография на видението на пророците Исаия и Езекия, която също я показахме, поместена в средата на Томичови и Мюнхенския псалтир. Томичовия псалтир пък от своя страна е свързан по окраса с групата луксозни ръкописи от 40-те години, 60-те на 14 век, един от които със сигурност е изготвен в Сер, това е споменатото четверо евангелие на Яков Серски. По водни знаци Дечани 88 стои най-близо до Рилското евангелие от 1360-61, това е на БКМ 31, който много добре е познат на всички, които най-малко са слушали лекцията за Рилското книжовно средище. И това е едно много близко, това е на практика пълно съвпадение на най-редките индикативни знаци между двата ръкописа. Просто на БКМ има малко знаци, а Дечани 88 повече знаци.
Рилското евангелие принадлежи към същата рядка редакция на евангелския текст, като четвероевангелието на Яков Серски и на Иван Александър, според Тяна Славова. И това е също една много интересна подробност. За втората връзка е с ръкописи от кръга на известния хилендарски копист Йов. Като триадния комплект на Йов и сътрудници, Виенския и Деченския ръкопис, тук, които са посочени, са следващите най-близки поводни знаци. Според мен и почерка на Йов е доста близък до този на описа на Рилското евангелие монах Симеон, а два ръкописа на Йов са свързани по украса с Рилското евангелие, с този Голготския кръст. Това са Хилендар 381, който е изготвен вероятно в Хилендар по поръка на хилендарския игумен Йоан, и Хилендар 84, но в единия ръкопис е като в началото на текста като фронтиспис, а в другия ръкопис е като концовка на края. Свързан е също с една група от цетински ръкописи, от които поне единия, и това е Цетина 18, е свързан с новите търновски състави, като протограф е проникнал в сръбска среда, най-вероятно през Рилския манастир. Затова е писала Климентина Иванова. В тая група с водни знаци влизат и още два ръкописа от Хилендар, които би трябвало да се проверят от тая гледна точка. Може и те да се окажат от новите състави. Това е един Миней за декември на пак на Йов, Хилендар 143, и един панегирик, Хилендар 473. Следващата група са подчертано исихаски ръкописи, за съжаление с неуточнен происход. Това е Дечени 75 на първо място, чийто протограф идва от самата Парория, най-вероятно през Атон, тук Марко Скарпа е писал за него, и съдържа много ранни преводи на Григорий Синаид, така както Дечени 88 съдържа много ранни на Палама и даже едно слово на неговия противник Варлам, само че му е изтрито името, а Виена 34 пък на Кантакузин, също много ранен превод. Вероятно към ранните исихаски преводи ще се окажат още няколко ръкописа, свързани по водни знаци, които Владо Трич е посочил, защото един е фрагмент от западно-български македонски, както определен в описа Патерик. Това е Хилендар 758 наклонена черта 7. И една диоптра от Плевля 72. Както знаем, диоптрата също е свързана, има нов превод или първи, вече не си спомням, осъществен в исихаска среда. Дечени 27 също е в тази група. Той е изготвен най-вероятно за деспот Углеша. Има приписка Пракс господина деспота. Само че тук можех да сложа една, не съм сложила картинка. Можех да сложа една картинка, която да го... Една картинка от този ръкопис, обаче съм забравила да я сложа. Така ще го сложа на последната на Дечани. Значи той е ръкопис, който е с приписката Пракс господина деспота, и от всичките деспоти изглежда, че е само деспот Углеш е кандидат за притежател на този ръкопис. Аз затова съм писала и той е в тази група. За него ще отбележа само, че по почерк и украса е много подобен на един ръкопис от Румънската академия. Това е Бар 299. Който е донесен от Пантелеймон. Всякъде е изготвен Дечени 27, никой не знае. И накрая, но не на последно място, с Дечени 88 по водни знаци са свързани един гръцки ръкопис и документи от архива на манастира Свети Йоан Прудром край Сер. Ето тук са дадени сигнатурите, които се пазят
в центъра Дуйчев. Това го установява Владо Трич. И сега накрая да обобщим. Според мен е връзката, която се набива на очи от този преглед, освен известните на всички връзки парория Тон Сер по отношение на исихаските състави и Търново Сер по отношение на луксозните ръкописи, е Рилски манастир, Хилендари Пантелеймон и Сер, което поставя Серското книжовно средище в много интересна позиция като участник в гръцко-славянските културни контакти и помага да си изясним някои неща, според мене. Най-вероятното обяснение за присъствието на Рилския манастир в тая конфигурация изглежда е договора между Рилския манастир и Пантелеймон от 15 век, в който пише, че двата манастира по-рано, очевидно в 14 век, са били едно, каквото и да означава това. Що се отнася до произхода на Дечани 88, ако гледаме само водните знаци, бихме казали, че произхожда от Рилския манастир, което Владо Трич сочи, че не може да се изключи. Ако погледнем обаче цялата картина, по-вероятният избор е Пантелеймон, който е бил едно с Рила, както с Хилендар или с Сер през 50-60-те години на 14 век, когато всички пътища, поне книжовните, водят към Сер. Благодаря ви за вниманието. Много благодаря и аз на Нина за много съдържателната, много подробна, добре структурирана лекция. Мисля, че всички сме доволни и много обогатени като познание. Сега имате думата някой, ако иска да зададе въпроси или да допълни нещо. Ето сега ще се почувства липсата на Марко, защото тук по исихаската следа се надявах той да каже нещо. Но... по исихаската следа сигурно Марко ще каже, обаче аз се извинявам, искам да внеса някои малки уточнения. Защото беше много интересен този преглед и аз го схващам в смисъл такъв малко по-широк, нали, за мястото на Сер в един по-голям културен и в частност книжовен контекст. Обаче имаше малко неща, които, как да кажа, не бяха съвсем точни, извинявам се за това, обаче ръкописа, който Нина показа като Евангелието на патриарх Сава, това е Евангелието на Никола Станевич. Те и по почерк са много различни. Значи Евангелието на патриарх Сава има писмо, което е много близко до писмото на Лондонското евангелие и на Томи Чудесно-Кир съответно. Така че тази връзка Сер Търново, специално през тия манастири, не знам. Още повече, че това, което не веднъж сме вече обсъждали, нали, тази търновска връзка се разколебава от служебника в Руската национална библиотека, който е писан от Симон Симеон и който е писан на Света гора. Нали, това постави изобщо въпроса къде е този търновски книжовен център в края на кращата и чий писач е Симон или Симеон. И друго уточнение, което искам да направя, така казано, че Томичовия псалтир и Мюнхенския имат еднакво оформена на средата, не е съвсем коректно, защото доста им се различават иконографските схеми. Да, темата за Христос стар на дни я има, действително, само че не я има и в псалтира на Йоан Александър. Така че малко ми се струват някои връзки малко разтегнати повече, отколкото за момента данните ни позволяват да говорим. Така че това ми е за момента едно от уточненията. Освен това не можах всичко да чуя, защото имах много лоша връзка и не можах да проследя целия доклад, но така за момента това исках да кажа. Благодаря. Дайте още въпроси и коментари, аз ще коментирам. И още, много се извинявам само. Да. С Дечани 88 нямам нищо общо. Ти на два пъти ме цитира мене, но аз там не съм... Не, цитирахте във връзка с Рилското евангелие. Добре, защото малко не стана ясно. Не, във връзка с Рилското евангелие. Да, добре.
Да, за патриарх Сава си напълно права. Аз в пълна насвястока правих някакви картинки, такива съм имала неозаглавени, които са били в общия кюб на илюстрираните. И... Но така или иначе от групата. Да, верно, че те двете са по-близки и този магическия квадрат също го показва. Сега аз не твърда, че Сер и Търново са имали пряка връзка, нали... Като гледаме, всичко минава през Атон. Ето и сихаската връзка се оказа, че е минала през Атон. Така че, да знам, аз още в началото мисля, казах, че Сер не може да се разглежда изолирано. Ние всъщност нямаме нищо, освен на Евангелието, Четвъроевангелието на Яков Серски, на което да пише, че е произведено в Сер. Други нямаме. Всичко останало са предположения, връзки, къде по-натегнати, къде по-действителни, но това е с което разполагаме, нали? От тук, от някъде трябва да се тръгне, за да може да се... Но така или иначе, много е трудно в този период да се направи разлика между Хилендар и Пантелеймон, примерно, или между Хилендар, Пантелеймон и Сер. Дали са ги взимали от Сер, пък са ги работали на Атон, никой не може да каже. Въпросът е, че има връзка. Нали? Този град е функционирал като някакъв център, откъдето хората поне са минавали с книги под мишница, ако не са ги изработвали там. Още някакви коментари някой иска ли да направи към лекцията? Милена, мога я един коментар? Да, добър дан, Нина Гагова, хвала вам на ovom predavanju, bilo je uvek zanimljivo vas slušati. Serija je inače ovako posebna zanimljivo za mene, tako da evo, ovo, gledajući ovu prezentaciju vašu i vaše predavanje, da, i vi ste zapravo sve vreme govorili o kao književnom kulturnom centru zapravo. I sad sa ovim na kraju što ste rekli, da imamo, jel te, samo jedan rukopis za koji možemo sigurno da tvrdimo da je nastao u Seru, a to je Sersko evanđelje, Četvoro evanđelje Jakova Serskog, Titorska knjiga Mitropolita. E sad, nadovezat ću se na ovo što je rekla profesorka Musakova, iz moje neke perspektive i do sada istražujući posebno ove luksuzne, takozvane luksuzne aristokratske rukopise, možda treba stvarno razdvajati onako vrlo čvrsto gde su oni pisani, gde su ukrašeni. I zbog toga je možda i ona grupa na koju ste ukazali, gde je, vi ste rekli Mara Harisijadis, mislim da je to Jovanka Prolović govorila, o tim luksuznim rukopisima koji imaju u neku ruku istu ili sličnu iluminaciju, tu bogatu dekoraciju. Između ostalog, tu se nalazi i po iluminaciji ovaj hilandarski rukopis 9, to je ovo izborno evanđelje monaha Romana, koje je 1360. po nalogu hilandarskog igumana Doroteja naknadno iluminirano sa predstavama, odnosno portretima 4 evanđelista, što očito ukazuje da je postoja moguće na Seru. Ja sam nešto sve više mišljenja to bilo u Solunu, evo iskreno, da je u Solunu postojala određena grupa umetnika koja, ili su barem odatle oni bili, koja je iluminirala srpske rukopise. A sad zbog čega to još u nekoliko mislim? Zbog ovog portreta minijature Jakova Serskog, koji je usamljen slučaj u celoj srpskoj rukopisnoj tradiciji. Ne postoji. Dakle, Četvoro evanđelje Ivan Aleksandar ima dosta portreta, jel te, članova carske porodice. Ovaj rukopis Sersko Četvoro evanđelje, kako se još imenuje, odnosno Četvoro evanđelje Jakova Serskog, je jedini rukopis u srpskoj tradiciji koji ima minijaturu ktitora knjige. Ja sam pokušala da uđem u trag odakle ta minijatura tu. Naravno, predlozi u literaturi i naravno Kristofera Voltera, što ste pomenuli, polaze upravo toga da je verovatno je to bilo iz rukopisa, grčkih rukopisa, jel te, iz jel tako reprezentativne grupe grčkih rukopisa, da bih na kraju evo došla i do ovih nekih možda najnovijih radova koje bi trebalo verovatno uzeti u obzir, s tim što ja moram odmah da se ogradim da ja nisam istoričar umetnosti, pa to dodatno zahteva, jel te, dodatni angažman, a to je na primjer Elizabete Jote o na primjer predstavama donatora u ili tiktitora u vizantijskim
iluminiranim rukopisima. U tom smislu, da, iluminacija, po mom mišljenju, ne kažem da sam u pravu, verovatno jeste vezana za Seri Solun, a pismo je malo možda ipak složenija, složenija pojava i da možda složenija tema za razgovor. Sad ovako da se držimo onako kako je profesor Đorđe Trifunović učio nas, ja nemam utisak, evo najiskrenije, da je u samom Seru bio vrlo razvijen ćirilički skriptorium. Možda nisam u pravu. Taj jedan rukopis koji imamo, koji potvrđuje da se pisalo u Seru, mislim da se to radilo, da je to pisanje u samom Ceru, centru, imalo određene druge funkcije, konkretno političko-crkvene. I da je to bilo jedan simbolički akt. Zašto baš da se piše na srpskom u Ceru u tom trenutku? Moguće je, sad vi ste ovde naveli da se krug prevodioca starca Isaije, da su verovatno radili na Atonu, odnosno Svetoj Gori i u Seru. Ako mene pitate, to je po meni, što se tiče Isaije, cela njegova prevodiločko-prepisivačka radionica se zapravo razvijala u okvirima svetogorske tradicije pisanja i prevođenja od sredine, odnosno druge polovine 14. veka, tako da je po meni samo tehničko pitanje da li on to možda radio u Seru ili Atosu, ali je to jasno da je vezano isključivo za Svetu Goru, jel tako, tog perioda. E sad, ne. Tako da, eto, sa stanovišta, eto, možda ilustracije, i sa stanovišta umetničke opreme knjige, da, svakako jesu bili očigledno grčki uzori koje možemo tražiti u Seru ili Solunu, a što se tiče pisma, tu je malo nezgodna situacija, s tim što bih opet napomenula da u ovom serskom četvorevanđelju, to opet otvara novi krug tema za razgovor, malo sam se bavila više jezikom i pismom tog četvorevanđelja i videla sam da tu zapravo ima jednih nehotičnih, nehotice umetnutih elemenata koji su karakteristični za LT srednje bugarsku redakciju, kako ćemo je nazvati, gde ima ovih jusova po nekim mestima da se pojavljuju, pa se, ne znam, pojavljuje debelo jer na određenim mestima i to očigledno kazuje malo više ovom kalistu koje on možda mogao biti. I istovremeno sam utvrdila da njegov u zapisima ima tog prodora više tih poluustavnih elemenata pisma, što može da ukazuje i da on možda i nije bio samo da je možda i bio više onako radio, kako bih rekla, u jednoj kancelariji serske mitropolije pre nego što bismo opet razgovarali u tom nekom skriptorijumu da se baš bavio prepisivanjem. On se vrlo trudio, to se vidi, da ustavni, koliko je uspeo u tome, to je sada druga priča, da ustavnim slovima ispiše četvorevanđelje, ali na određenim mestima se vidi jasno da on u tome nije mogao da uspe do kraja, posebno u nekim beleškama sa strane, na marginama donjim, gornjim i naročito u zapisu, gde je naravno dao svom duktusu slobodu malo veću, jel te, nije se morao striktno držati toga, jer je ipak ovo bio prethodno evanđelski tekst koji zahtevao da, jel te, najbolji mogući način donese taj tekst. Eto, toliko od mene. Благодаря. Да, аз казвам, не твърдя, че тия всичките ръкописи са писани в СЕР. Просто съществуват такива групи ръкописи, които са свързани по някакъв начин с СЕР. Сега или хората, които са ги работили, са пребивавали в СЕР. Или някой от ръкописите е свързан с СЕР. То всъщност само за един имаме сигурност, но от някъде трябва да се тръгне. Изглежда логично да е съществувала предимно гръцка традиция в СЕР. За какво има специално да развиват славянско средище, като на няколко крачки имат Атон с всякакви средища, каквито искат, достатъчно развити. Може би все пак поне са ползвали някои от гръцките манастири, които са били в СЕР. Ето, има индикации, че за контакти с Йоан Продрам. Йоан Продрам, да. И мен е това падало на памет. Значи, не може съвсем без нищо да е. Да, да. Няма никакво влияние това пребиваване в града Сер и контактите с цялата аристокрация, включително книжовници, както дворцови, така и църковни, които си остават по местата. Те просто се допълват с сърби.
И ясно е, че има контакт, но разбира се, нещата не са достатъчно проучени на този етап. Да. Мене още било симптоматично, то, извинявам се, що, например, да. Той книгама, која е Яков послал на Синај, од оних кои су идентификоване три, ни една од них не е писана у серу. Само поуздано. Да. То посебно, ако е, зашто би тражио са Свете Горе или средишта Српског царства у то тренутку, рукописе, уколико он већ има, јел те, књиге, овај, доволно, јел те, да може да пошалје, тако да, ето... Е, те много пъти са взимали от някъде, да. Защото са ги смятали за по-исправни като текст, примерно, или просто, да. Защото са били готови. Защото все пак преписването е отнемало време. Ако искаш да подариш книга, да си я поръчаш, докато ти я направят, то ще мине една година поне. Така че може и това да е съображение. Да. Но, така или иначе... За мен е тия връзки около Дечани 88 бяха най-любопитни. Те поставят доста въпроси. Но, да знаете, тук ние разполагаме с толкова малко данни, че нищо не можем да кажем със сигурност. Единствено можем да правим някакви хипотетични възстановки, повече или по-малко правдоподобни, да разсъждаваме върху тях и да проверяваме някакви следи, където вече се намери нещо съвсем сигурно. Но специално за водните знаци, мисля, че това е... И за Дечани 88 е добра основа, защото наистина Владо Трич е сравнявал копирки от ръкописите и там няма... И той специално се занимава напоследък с водни знаци, така че връзките, които е определил... И това е много любопитно за мене, че пълно съвпадане се получава при Дечани 88, който се смята за атонски, хилендарски или... примерно свързан с стареца Исай, да го кажем, айде, независимо къде точно е работил този преводачески кръг. Според мен е в Пантелеймон най-вероятно. Но ето с Рила е свързан. И тази връзка между Рила и Пантелеймон, за която се споменава в този договор, за мен това беше много интересно още на времето, като го видях и ми се струваше доста фантастично, обаче то непрекъснато намира някакви потвърждения. Също пък единия от, като ви казах, че тия четирите ръкописа, които се свързват с преводаческия кръг на стареца Исай, че един с един не си пасват. Единия от тях, точно превода на Йоан Кантакузин, той пък изглежда като го погледнеш така, като исихаски ръкописи, как по-скоро сръбски по украса, но има връзка в украсата с Поп Филиповия сборник, примерно една от... заставките, а пък писмото прилича повече точно на тия български и сихаски ръкописи, дето имат тъ с много висока хаста от едната страна, само яд и голям ер, пак с такива хасти. Така че това е просто едно така струпване на нещата, да се... получи някаква обща тема, а пък вече всяка една от тия линии подлежи на изследване. За луксозните аз също не смятам, че са правени на едно място. Най-вероятно са украсявани, но е показателно, че една и съща мода, така да се каже в книжовното оформление, се движи между Търново и Исарска област съвсем ясно и съвсем определено. Сега дали едни и същи хора са ги рисували или просто са ползвани едни и същи модели, пък в различен малко стила се различава или някакви по-различни концепции на някои заставки. И това вече е отделен въпрос, но ясно, че има такава мода сред аристокрацията в този период и има някаква връзка между тия ръкописи. Най-вероятно по линия на някакви пътуващи... зографии, които ги украсяват. И така. Същото е и за това, за тази миниатюрата с ветхи деми. Да, Мюнхенският псалтир се различава оформлението на центъра, обаче миниатюрата е същата, макар и
с друга стилистика и разделена на две. Аз казах, че те са на две различни страници. На едната страница е Ветхи ден, а на другата са пророците. Но това е същата и тя не случайно, според мен поне, е свързана с този текст на Йоан Кантакузи. Просто някакси много неща са свързани с сербско и солунско в този период. Аз за солун специално не съм се интересувала, само така периферно дочувам нещо. Но с сер сигурно не е случайно, че толкова много хора, които са известни в тая епоха, като някакви книжаници, са били свързани с сер по някакъв начин. Та включително не само Йоан Кантакузи, и старец Исай, и Яков Серски, който идва от Парория и прочия, ами даже и Григорий Цамблък. Той се оказа свързан с сер. Което за мен е още едно доказателство, че известните хора, нали, в ние времена, както може би и във всички времена, те не са случайни хора. Те пак са някакви хора, които произхождат от аристократични фамилии, които на едни и същи места са шкулувани, покровителствани са от едни и същи хора. И не случайно още в началото споменах аристократичните фамилии, защото това те кого покровителстват и какви титурски манастири имат, които са свързани пък помежду си с манастири титурски на техни роднини. Нали? Това са неща, които трябва да се взимат предвид, според мен. Но така да благодаря на Милена. Аз съжалявам, че ти имаше един доклад за сръбските средища, в които беше свързала сер, мисля, с някакви ръкописи от вътрешността на Сърбия, който аз много съжалявам, че не си ги... Нямах време да го гледам това, за да ги взема. Ама, Нина, то всичко го има в архив, в YouTube, да. Имаме канал. Нямам време да го... Да, може да се върнеш някой път. Да, пак си спомням, че на времето ми направи впечатление, беше интересно, защото пък показва, че сер и Атон изобщо, който е много близо до сер, е в постоянен контакт и може би се бърка с сер в случая, или сер се бърка с някакви атонски, с Хилендари, с Пантелеймон, че връзките им с вътрешността, показателно е до тия връзки с вътрешността. Знаете шта е още у мене, онако, сад овако, док говорите, пада на памет, чини ми се да Григорий Острогорски рекао да u seru, zapravo kada je došlo do, jel te, osvajanja sera i stavljanja pod srpsku vlast, on je baš onako po određenim sudskim aktima, tumačeći sudska akte, zaključio da se zapravo u serskoj mitropoliji promenio samo vrh. Dakle, došao je mitropolit Srbin, ali svi ostali slojevi su bili Grci, Romeji. Во всички... И онда, знаете, се запитате колка е ту могла да буде одиста српска монашка заједница. Наравно, цар Душан је жело да то буде једна нова престоница српска. То је јасна његова замиса. Због тога он и одлази ту са Јеленом живи. И врло је мудар политички потез по мени што је Јелена остала након Душанове смрти ту да живи. Апсолутно. Али ето, то је... Чакала да отида на някое цивилизовано място, а именно в Византия. Да. Някой византийски град, как да го напусне. Да, да. Да, възможно е нищо да не е имало като средище, нали? Смисъл хора да са работили там, на място. Да. И така или иначе, оттам са минавали книги и влияния. Това е съвсем ясно. И със сигурност и някакви гръцки средища, значи по-старата гръцка традиция била въвлечена в това. За мен беше много странно да видя като адишън към Дионисия Аропагит теоремите на този, как му беше името на... Този Педиасим, на Теодор Педиасим. Един провинциален макар, но... Да, то са на два брата и Ников Роджек. Да, и пат философи, изведнъж хоп в Дионисия Аропагит. И това си върви в славянската традиция и никой не му обърнал специално внимание.
Това пак някаква индикация за връзка с... Да. Това е заслужа, според мен. Аз тая лекция направих, защото Марко ме изнуди. И бях се занимавала нещо с покрай въпросния Теодор Падиасим. И заради това единствено заслужава просто да се проверят тия неща, които те първа трябва да се проверят. Нали? Аз съм събрала това, което до сега има някаква връзка с сер, някой, който е писал. Не може да остане без последствия. Това е уникален случай. Сръбската столица да се премести в Византия и то нека да е в сер. Със сигурност това е имало някакви последствия. Сръбския живот. Хвала вам još jednom. И аз ти благодаря, защото аз не се смятам за специалист по сер, нито с тази лекция твърда, че съм открила сер като книжовно средище. И, просто въпросът е да дискутираме и да има отправни точки за някакви по-конкретни неща. Да, това е най-ценното. На нашите семинари поначало ги с тази цел да бъдат поставени важни въпроси от книжовната дейност през 14 век и те да бъдат дискутирани. Да. Нали? А не просто някой нещо да каже, някой нещо да прочете. Така че дискусиите са най-важното. В тях се ражда истината и бъдещите проблеми. Някой още нещо иска ли да вземе отношение? С риск да досъдя, ако може още няколко думи само да кажа. Прави ми впечатление, че това, което досега представихме, моята първа лекция, която беше свързана с зограф, след това на Вася, която виждам, че е напуснала срещата, за съжаление, на Вася за Търново, сега на Нина за Серес или Сяр, ние се въртиме се в един такъв омагьосан кръг, защото за никой един от тези центрове сега се оказва, че ние не можем да кажем нещо положително. По-скоро старите ни идеи се разпадат и сме изправени пред една абсолютно нова задача. Да, на мен това ми се случва да прекъсна. Да преразгледаме всичко това, което до сега знаем. Явно не можем да се отървем от това, което е писано и от собствените си знания и предубеждения. Но като че ли е някакво кълбо, на което ние не сме намерили още нишката, от която трябва да се разплете, за да разберем кой в края на краищата е центъра и кои останали средища могат да бъдат нещо като сателитни. Защото, ето по примера на Рилското евангелие, всъщност ние нямаме нито един друг ръкопис, който да има индикация, че е писан в Рилския манастир. Още един център с един ръкопис. Така че той може да се окаже по-скоро някакво разклонение на този кръг, който ти описваш. Нали, там, не е ясно е написано, че е написан Трилския, в дума на Йоан Рилски, между другото, който надявам се, че не е в София, нали, че е Трилския манастир. И много такива въпроси, особено по отношение на изкуствоведската тематика с тези възможни гръцки, не само първообрази, те са ясни, нали, те са Византия 11 век най-вече. Но къде са били тия гърци? Ами в Томичовия псалтир са рисували гърци. Това вече абсолютно недвусмислено се доказа. Нали, намериха се нови бележки за художниците, които... И може са били в Сер. Къде да рисуват? Ами хайде де. Е сега Томичовия псалтир са серски, са серски художници или солунски. Солунски по-солунски. Солунски може би, да. Сега Солун е по-прочут като не център. Не разбирате колко разклоняващи са пътеки добива цялата тази наша 14-векова история. Затова е много интересно и за това, което Нина сега е направила с събирането на всички тези неща. Да, това е, което трябва да се чопли от тук нататък още. Не знам ние дали ще го направим това или някой след нас. Но ето, има наистина много податки и Нина много хубаво успя да ги обхване тези разклоняващи се връзки. А откъде тръгват, за нас е най-интересното. Благодаря.
Ми не знам откъде тръгват, а моята идея е единствено да не се смята, че непременно книги се правят само в манастири и само манастирите са подходящи места за правене на книги. И също така да не си мислиме, че всичко е възникнало в Хилендар и в Зограф, нали? Или в Търново, защото е столица. Или в Рилския манастир, защото от 15 век нататък и то от втората половина е най-голямото книжовно средище българско. Просто нашите представи са, първо са съвременни. Естествено, ние не можем да знаем какво е било тогава и точно как са мислили и как са работили тия хора. Но и все пак да не забравяме, че нашите впечатления са от 19 век нататък, нали, живите ни впечатления от тия средища. И... Извинявай, ти от 19 век какви живи впечатления имаш? Не знаех, че да. Да, в смисъл литература, която вече документира реално настоящо състояние и може да видиш какво е, нали, примерно сбирка, която е от някакво време нататък. А откъде са събрани тия ръкописи? Какво е било преди това? Дали състоянието от османския период или по-следнешното съответства на това, което е било средновековното? Затова аз много не се вживявам, да, в смисъл не очаквам да открия истината с главна буква, защото мисля, че това е невъзможно. Това, което може да правим, е правдоподобни предположения единствено и по-забавни по възможност. Но иначе конкретностите са много, много малко. Аз се надявам, че с вашия проект, понеже все пак палеографията дава много възможности, ако седне човек да си изгуби времето, нали, да ги гледа и да ги сравнява, че все пак някакви неща ще се прояснат, поне по някои от тия нишки, които се опитваме да издърпаме и да разплетем. Защото, ето виждате, водните знаци дават едно, текстовете дават друго, някъде съвпадат. Нали, примерно, ето връзката между Рилското евангелие, евангелието на патриарх Сава и на Иван Александър, една обща редакция имат, примерно, която е рядка и е ранна редакция. И това е някаква конкретна връзка, която някой друг е направил, който въобще не се е интересувал от тия неща, от които ние тук се интересуваме. И това обяснява защо има такива български елементи в правописа или в графиката на четвърто евангелието на патриарх Сава, нали, за което спомена Милена. То не е защото той се е влиял от някакво, че е бил българин или от някакви... Просто е гледал от някакъв протограф, който, примерно, е бил от Великата Лавра, нещо там от стареца Йоан и Сие. И затова има такива... Но много малко са случаите, в които имаме, така да се каже, пълното досие, нали, някой да е направил подробно палеографско проучване, водните знаци, то трябва ръкопис по ръкопис да се прави, украсите, редакция на текста, да се проследят всички нишки, за да може да се... Но така първо се почва по-отгоре, пък след това вече ще се задълбочим. Много хубав разговор се получава днес. Още някой иска ли да се включи? Няма. Вася напусна, Марко го няма. Останалите... Май няма повече желаещи. Ами тогава много да благодарим преди всичко на Нина Гагова за старанието да ни представи тази толкова сложна и недобре изучена все още проблематика, на всички, които се включиха в дискусиите и на всички, които проявиха интерес към днешната среща и изобщо към нашия проект. Желая на всички хубава вечер! Благодаря и аз благодаря.